Като веригата с най-голямо покритие в България, имаме нужда от надежден и сигурен партньор, който същевременно да може да прояви гъвкавост по отношение на спецификите на нашия бизнес. Тъкмо такъв партньор намерихме в лицето на Дисплей България. За годините на нашата съвместна работа многократно се е налагало да променяме графици, да се поражда необходимост от нови материали, да се дискутират различни и иновативни решения и винаги сме се справяли отлично. В рамките на 2 години оборудвахме над 100 магазина с електронни етикети, а към днешна дата почти всичките ни 160 филиала са с подобни етикети. Това е значим брой не само като инвестиции, но и като организация на процеси в много кратки срокове. Беше голямо предизвикателство както за екипа на Била, така и за екипа на Дисплей България. Успяхме заедно, благодарение на доброто ни партньорство, непрекъсната комуникация и доверието помежду ни.